Здравейте на всички, аз съм Дани Геймс БГ, тук до мене. Shadow BG, нещо отваряме коти в CSGO. Да, Сега сме аз брали пипам- Хрома 2 кейс. аз ще го отворя, втория кейс ще го отвори Shadow БГ Да. и да видим какво ще ми се падне. Значи има само един лилав скин, само това го видяхме дарила. И ти се пазва елит билд. Това Елит къде билд. го искаше. Елит билд на калашник. Ето го, супер. Точно това очаквах. А сега, какъв отваряме? Чакай, аз съм епотия. Така, ще купим един. Купуваме го. И Shadow BG го отваря. На мишката. Ето виждате. Затвори си очите. И ти. Няма ключ, няма го ножа. За малко лилав. И се паза лабиринт. Къде си го и чува се зарезан? Не знам. Супер. Ето го. Ще го продаваме. Не. Както искаш. Да видим колко пари е, да. Нещо мисля, че нямам интернет. Май да. А как ги купихме? Интернетът ти се бъгва нещо. Както и да е. Това бях аз, Дани Геймс БГ. Ще се видим в другия клип. Чао, чао.